Добър ден ви бокс, Стефан Христов, AK Чочо Продакшн отново тука. Секунда само малко. Та, тук съм да ви покажа най-добрия сайт за играта симулатор Life for Speed. За всички филмове на Life for Speed, които карат, дрифтят, състезания, драг и разни работи. Има едно много хубаво сайтче, едно много хубаво форумче, free.net. Добро е сайтчето, има много хубави работи вътре, примерно сега в добавки има много хубави работи, текстури, всички работи. Може да си намерите някакви скинчета там от самия създател на самото сайтче, на самия форум FreeDrift, който е създателя, и там може да намерите различни сървъри, примерно Race, Drag, Drift, Cruise и разни други. Има отбори, клубове, събития, всеки петък се правят по едни събития. Седмично състезание май беше, ако го има още изобщо де. Секунда Сандъра. На Drift DLV има нещо като дрифт състезание, всичко има. Всичко може да намерите. По принцип аз съм за тези работи. И ако искате да влезете да поиграете с истински дрифтари, примерно да си направите регистрация в самото форумче, и в същия момент може да си намерите някой хубаво отборче или клуб. Ето е тук, и сега ще ви покажа всичките отбори. Значи Dev Style Team, на Nauka Racing, Drift Union, и всичко е само до 1902 гараж, Никотен Дрифт Клуб, Супер Дрифт България, всичко има, много са хубави самите отборчета. Има само, че някои дето въобще не ми допадат на мене. Примерно сега, кое беше то? Примерно Drift Style Team. Те са супер балъци и изобщо не играят, както и да е. Иначе всичките другите отборчета, Green Monster, Mopar Team, Avengers Team, Nauka Factory е много добър. Original Team и той е добър, Crazy Drifters долу-горе. Има още супер отборчета. Drift Monkeys, той е добър, Drift Tigers, Holden Racing е супер. Drift Alliances клуб и той е добър. Примерно сега може да гледате, тук има снимки, видеота. Сега ще ви покажа примерно моите снимки, аз които съм ги качвал в самото форумче. Няма какво да се хваля, обаче всичко си е перфектно в този форумче. Няма да загрите, ако си направите една регистрация. Значи ето, моето име е Стефан Христов. Както в принцип съм Стефан Христов. И тук имам супер някакви снимки тълни. И така, имах едно отборче Infected Drift, обаче затворих поради причината, че всичко се разпадна. Ето, почваме с снимките. Тук първият ми отбор, това беше Bulgarian Drift Team. Само че така малко по-на страна съм ги снимал, защото ми беше малко тъпо. Тук съм с едно приятел, че правим Twin Drift. Тук
такова ще се включи. После продължавам. Тук някои са изтрити май. Да. Ево Infected Drift Team, дето са снимките. Infected Drift Team първия, втория от Drift Tigers и третия Gentrix. Тук съм правил някакви работи с тия модовете умни. Бала. Съм и едитвал нещо. Тук с Денисанки S13. Още едно. Мопър. Да. Секунда я сядвам. Извинете обаче, имаш малко така разправи. Да, продължавам Мопър Team. Това е последното, дето съм правил за 2012, което е. Продължавам с видео. По принцип аз пускам моите делити, кое съм напускал аз. Но тук започвам с клипчетата. Имам много клипове с много различни отбори. Някой да е с самото мое правене. Тук ми е най-последният клип за 2011. Да. Да. Яш. Да. И това е всичко. Ако искате да се присъедините към самото форум, че станете потребител. Това от мене. Очаквайте нови клипове. И самото линкче тук горе ще го сложа долу в информацията, описанието. И да ви хареса престоял в freedrift.net.